Здравейте YouTube, аз съм Shadow Gamer YouTube и днес ще изтегла томболата за 30 абоната. Мерси за което това. Ето 30 абоната. 30 абоната, както сами виждате. 75 гледания има на томболата, 9 лайка, ето ги от всичките и сега ще изтегля тримата победители. И нека ето един от 13. Първия. Номер 13. Печели. Ето го. Номер 13. PV Marito PP. Той печели. PP Marito PP. Copy link адрес. Печеливши. Единият. Първият печеливш. Вторият печеливш. Тук ще го разделим. Вторият печеливш е номер 7. Първи, втори, трети, четвърти, пети, шести, седми. Седмият печели. И третия, дами и господа, победител е номер 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 Star BG печели. Това, дами и господа, са тримата печеливши. Да няма средите, ще има други томболи. Тримата печеливши печелят тези по един сет, един меч и по 10 Golden Enchant тапълки. Дано да ви е харесал клипа. Ще има още много томболи. Печелившите до 2 дена, ако не са ме намерили в скайпа. Скайпа ще ми е в описанието. Нека да тримата печели, ако не се ме намерили до един ден, нека да ми пишат на скайпа и аз ще им дам наградите. И до скоро YouTube. Обичам ви!